Здравейте на всички! Благодаря за интереса за този онлайн семинар за Civil Site Design плюс за геодезическите функции в програмата. Ще започнем с един нов файл в програмата. Всъщност, когато се стартира един нов файл, първото нещо, което трябва да направим е да запазим файла, така че нали, в папката, в която го запазваме, да се получи папката с Data директорията, в която програмата складира информация. Ще кръстя папката Survey папка. Ще кръстя файла Survey, съответно програмата ще направи автоматично Survey-Data папка. Второто нещо, което ще направя, всъщност в секцията Survey, където са геодезическите функции на програмата, да избера командата Survey Toolspace, за да се появи ето тази секцийка, която се нарича Stringer Topo секцията. По принцип е възможно вие да си стартирате и друга секция, която примерно се намира от секцията Surface Toolspace, Road Toolspace и така нататък. В момента, в който вие стартирате тази секцийка, ще получите още едно такова поленце, което се нарича Civil Site Design поленце. Всъщност има разлика между тези две полета. Stringer Topo е геодезическото поле, което се стартира само от Survey секцията, Survey Toolspace. И всъщност то съдържа само групи, повърхнини, оси и стрингове. Докато тук в Civil Site Design на секцията имате и още доста други обекти, които можете да правите с Civil Site Design плюс програма. В случая, понеже имаме да правим само геодезически функции, ще се спрем само на секцията Toolspace. Освен, че имате възможност да вмъквате обектите, които са точкови групи, повърхнини, оси и така нататък. Долу имате и бутончета, с които можете да правите различни неща. По принцип всички тези бутони ги има и в секцията Survey, но някои от по-често използваните бутони се намират в долната част. Първоначално първото нещо, което ще направим е да включим ето тази секцийка Point Code Set. В момента, в който стартирам тази команда, Civil Site Design плюс програмата ми дава една възможност да избера дали да ми направи едни допълнителни слоеве, като аз ще се съглася с тази команда, ще дам Yes и всъщност то ще ми стартира командата, от която стартирах, нали, Point Code Sets, но всъщност ако дам на заден план командата LA, която е командата за Layer Manager, ще видя, че в този празен файл, който аз съставих, нали, survey.dwg файл, автоматично са се появили много наброи такива слоеве, които очакват да получат съответните точки или линейни обекти. Като първия списък с кодовете, това са слоевете, които приемат numeric кодове. Numeric кодовете всъщност са такива, които са 01, 02, 03 и така нататък. Това са такъв тип кодове, които отделните обекти, когато срещне подобен numerical код, отделните обекти ги вмъква в такъв слой, който отпред е съответния номер на кода, като по този начин, нали, съответно разделя точките и линейните обекти на съответните места. Малко по-надолу всъщност ни е добавил и допълнителни слоеве, които всъщност са алфа кодовете. Това са от ето този списък. Всъщност, когато ние имаме различни кодове на точки, които се срещат в нашия файл, който зареждаме, автоматично точката си презаписва своя слой и отива в съответната секция. Примерно, точките са от abutment, което е опората на моста и съответно влиза в точка, която е с структурите.
Докато, примерно, билдинг, който е билдинг, също влиза в структури. Примерно такива, които са, м, да кажем, някакви други точки, които са топографски точки, влизат в слой, който е PT топ. Този начин всъщност тук са записани такива алфа кодове, алфа слоеве, които ни е създала програмата. Когато ние стартирахме тази команда, ни пита искаме ли да направим слоевете. И в момента, в който кажем искаме, всъщност то ни попълва тези слоеве и тук на база на тази таблица казва какъв код да влезе в какъв слой. Съответно, имам алфа кодове, numeric кодове, имам такива, които са alpha individual и numeric individual, което обаче е малко кофти, защото всъщност така алфа кодовете ги пращам в numerical кодове. Нали, в numerical слоеве, по-добре е да се използва нали, алфа кодовете, така че те да отиват в групирани слоеве. Ще използвам подобен тип структура. Практически първото нещо, което виждате е в кой слой да отиде, а второто нещо е какъв е стила на точката, който да използва за съответния код. Примерно, когато срещне Abutment, слага номер, кода, описание. В този списък имаме различни такива кодове и примерно ако намерим този код, който ще ги подравна, този код, който е за дърветата, примерно кода, който е за 3, TR с звездичка, всъщност всички, които са 3 и различни видове дървета, всъщност неговия точков стил е нали, условния знак за дърво. Как са дефинирани тези point style? Практически това е съседната команда, която е тук point styles. И практически имаме такива точкови стилове, предварително дефинирани. Като отида примерно на този, който е дървото, мога да видя, нали, че това е дърво, което е само marker only и който отива и взима такъв, съответния, съответния DBG файл от директорията на Civil Site Design. Практически има много наброй такива нали, една директория с много наброй DBG файлове. Примерно посочи този, който е PZED, той сочи към такъв файл, който се нарича pzd.dbg и всъщност той вътре в себе си има атрибути. Като в случая има три вида атрибути: номера на точката, котата и кода на точката. Така че този файл, DWG файла, има три вида атрибути, които в момента, в който влезе точка и съответно си присвои този точков стил, съответно той ще вземе свойството на точката, номер на точката и ще се попълни в атрибута на блока, ще вземе котата, ще попълни в атрибута на блока, ще вземе кода и ще попълни в атрибута на блока. Практически вътре в този DBG файл имаме три такива атрибута. Този DBG файл, който е с 5 PNZD, нали, номер, XY, кода, описание, практически има 5 такива атрибута, които нали, тук това е таблицата за мапване, за сравняване на атрибута с стойността, която идва от самата точка. Нека да видим всъщност и как. Всъщност, нека да го видим с един друг пример. Направил съм си една такава точка, която е реперна точка, която има три коти: номер на точката, височина на точката и описание на точката. И ако отида в Point Styles, мога да кажа добави ми стил, който стил, нека да се казва репер. Ще задам този репер всъщност да отива и да гледа към съответния файл, който съм си настроил тук за репера. Ще му кажа ОК. И когато гледа към този репер, ще настроя съответно отделните атрибути, които са от... Значи самата точка си има такива properties, които са номер, X, Y, кода, описание и така нататък. И това са атрибутите на блоковете, ето тук, които да ги сравна съответно с тези свойства, които идват от точката.
Съответно, атрибута за point number ще сложа number, атрибута за описание ще сложа кода и атрибута за височината ще сложа съответно elevation. Ще задам OK и практически трите атрибута, които са дефинирани вътре в този репер DVG, съм ги присвоил на трите свойства, които идват от съответно точка. Така че ако някоя точка има описание репер, то ще вземе, нали, този репер DVG. Нека да видим и как става това. Всъщност тук си настроих стила, нали, в тази команда Point Styles, а в секцията Point Code Styles практически ще настроя следното нещо. В алфа кодовете ще добавя, тук ще ги подравна, нали, по описания и практически ето тук виждам, че нямам такъв код, който да се казва репер, нали, нямам от relay отива към ред. Затова мога да кажа добави ми код, който код да се казва репер. Ще му дам OK съответно. Може да има звездичка, може и да няма звездичка. Ако няма звездичка, той трябва с цялата си стойност да се казва репер и след това не може да има нищо. Докато ако има звездичка, той може да се казва репер и може да се казва репер 1, репер 2, репер 3 и така нататък. Нали? Това е смисъл на звездичката, че първите букви са задължителни и оттам нататък може да приема даден елемент. Ще му кажа репера, примерно да отива в точки, които в слой, който е от, да кажем, от PT Survey и всъщност тук когато се вмъква такъв код, който е репер, да взима и да слага реперния стил. В следващата функция тук ще избера, нали, да сложи съответно кодовете. Може една точка да има два кода, код 1 и код 2. И практически така, ако имам такава кода, която се казва репер, ще има този стил. И после ще отиграем и този вариант. В следващия случай всъщност вече ще импортирам такива точки от съответно геодезически файл и било то от тази команда import and reduce или от бутона connect. Това включва всъщност прозорчето, което се нарича connect. Необходимо е да направим нов проект, който ще го кръста, примерно Survey Database. Това е базата данни с survey стойностите и е необходимо да направя такива raw data, които всъщност да гледат към определено замерване. И в случая имам такова замерване, което се базира на алфа кодове. Той е такъв път, нали, измерен път, който се базира на алфа кодове. И също тук трябва да му задам как е името на тези raw data. Ще го кръста примерно road survey. Да, му окей. То го добавя и тук. И всъщност това е практически имам едно прозорче, което не е задължително да е толкова голямо. Обаче нарочно съм го направил толкова голямо, за да мога да изчитам всъщност отделните редове от тоталната станция. Нали, къде е записан файла, коя директория и така нататък, кой е съответно формата на записване, какъв е инструментът, съответно Nikon и така нататък. След това се започва с първата станция, с ориентиране и след това снимане на различни точки. След известно време се хоризонтира на втората пикетна точка, съответно се ориентира отново към предишната и така нататък. Правят се снимки и в един момент отново отиваме вече съответно на следващата станция, която е ето тази, която е станция номер 3. Практически цялото това измерване, това е файла, който идва от тоталната станция, цялото това измерване може да го видим в един 2D viewer и практически ако цъкна на този 2D viewer, виждам отделните станции. Ето е първата станция виолетова, втората е сива, ето тук и практически мога да скривам и да показвам отделните замервания. Мога да виждам номера на точката, съответно
кода на точката и височината на точката, така че като правя зум, всъщност виждам, нали, отделните елементи. Така и по продължение всъщност виждам, нали, цялото замерване по този път. Практически тези контролни точки мога да ги видя в тази табличка с контролните точки. Имам от първа, втора, трета и така нататък, техните X, Y и Z. Това са контролните точки, така че те нямат кодове. И също така мога да видя всяка една от отделните точки, която се снима в тях. Първите това са станциите, нали, отделните станции, които нямат описание, обаче след това започват вече съответните точки по номера с X, Y, Z и тяхното описание. Това са от различните пикетни точки. Не пикетни точки, но различните станции, които ние имаме. И практически ние можем да направим такъв репорт, който вади само редовете, които са от отделните станции, които са от станция до станция. Практически направено е замерване, да кажем, от първата към втората, от втората към третата и обратно е направено замерване от втора към първа, от трета към втора, от четвърта към трета и така нататък. И това са всъщност разликите, които се получават между котите. Това пък са разликите по X и по Y. Съответно, нали, на този полигонов ход, който е направен от първата до последната точка. Така, след като, нали, вече разгледаме нали, как е дефинирано нашия файл, може да вмъкнем съответно точките и то ги вмъкваме, като им задаваме какъв е техния съответно код. Избирам те да са алфа кодове. Това е, ако случайно, нали, не подлежи на нито един от алфа кодовете описания, то да вкара този стил. Също така да ни направи стринг, такива линейни обекти, да вкара точките в Contourable Surface групата и също така да спази алфа кодовете за string set. По-късно ще се върнем обратно. Тези алфа кодове за точките и тези алфа кодове за string set практически са различни, въпреки че се казва по един и същи начин. Това са различни таблици. Малко по-късно ще видим какво представлява таблицата за string кодовете. Ще задам create call points и практически на заден план ще получа, нали, съответно вмъкнатите точки. Просто ще смена мащаба, за да се вижда по-удобно. Вмъкнатите точки и съответните стрингове. Сега, тези стрингове идват от следното място. Практически ние гледахме от тук point called set, нали, което беше като хване някакъв код на точката, да презаписва слоя и той да влиза в слой със съответния стил. А пък също така имаме и следното място. Ей тук в секцията Survey String Settings имаме следното нещо. Отново имаме такива таблици, които се казва по същия начин alpha код. Отново търси точката да има съответния код, обаче тук се случва нещо друго в следващата секция на тази таблица. Практически, когато точките създават повърхнина, то да третира съответния код като брейк линия към повърхнината и също така да прави 2D и 3D полилинии, които да влизат в определени слоеве. Тоест, ето тези линии, които ние виждаме в момента, това са стринг линии, които на база на тези кодове, които е познала от програмата от съответния код на точката, е навързала точките, които са последователни и които имат съответния код. И е навързала в съответния слой практически. Така че, ако ние погледнем ето тук, примерно ето на този обект, който е ето тук, практически на Property ще видя, че той е put a road. Това е съответно road обект, тъй като точките са ръпна настилка. Този също ще е в road секцията, тъй като това е централната линия. И тук също имаме, нали, следващия ръб.
EB1 е всъщност левия ръб на настилката, EB2 е десния ръб на настилката. Практически програмата навързва последователните точки 71, 75, 85, 90 по нарастване. Сега няма да свърже, нали, 75 с 76, защото имат различни кодове. Нали. Гледа еднаквите кодове по нарастване и съответно ние имаме възможност тук да редактираме отделните такива стрингове. Примерно виждам, че тук имам проблем с тая точка, тъй като този стринг минава върху този стринг и практически тук, нали, ако и двете влизат в ето тази повърхнина, нали, която е направена, сега как пък е направена тази повърхнина, тъй като точките влизат в точкова група, те бяха точкова група Canterable Surface, и също, понеже всички точки се изсипват в тая точкова група Canterable, практически самата точкова група създава повърхнина. Ей, тук е светнато Create Surface, а това е името на повърхнината. И практически това са всичките точки. И на база на стринговете, които са се получили от тази настройка, която имаме тук от алфа кодовете, да връзва точки с съответните кодове в съответните слоеве, се получават ето тези стрингове и практически нашата повърхнина, ето тази, практически ако и включиме триъгълниците, ще видим, че тя е ориентирана по тези стрингове. Сега, не всеки стринг прави брейк линия, но повечето стрингове правят, нали, такава брейк линия. Сега, това са съответно триъгълниците. Ние ще разгледаме, нали, първо повърхнината в нейния Surface Manager, ето тук се е появила. В секцията Outputs имаме триъгълниците и хоризонталите, така че виждаме едното и другото. И в секцията Inputs мога да намаля тази повърхнина, като изтрия дадени триъгълници от нея. Ето тези няма да ми трябват. Ето тези тук също няма да ми трябват. Тези тук също ще ги изолирам с две такива линии. Точно го правя това, тъй като искам да ви покажа и в Model Viewer прозорчето, как се появяват и точките. Пък повърхнината е хубаво да е почистена, нали, да няма много такива дълги триъгълници, да се пречат на геометрията на повърхнината, така че, нали, да е максимално добре направена повърхнина. Ето тук до тук ще изтрия тези обекти. Тук ще изтрия тези. Тук ще изтрия тези. Нали, имаме възможност и да добавяме такива по няколко, като полилиния да ни бъде. Така, а пък тук, ако, нали, примерно, искам да редактирам следната линия, мога да кажа изтрими допълнително и тези обекти. Така че сега в момента, нали, имаме нашата повърхнина, която е очистена вече от такива дълги триъгълници и може да разгледаме разни случки, примерно с повърхнината. Видяхме, че тези двете тук се пресичат и практически мога да посоча тази точка и да хвана и да я преместя. Сега тук е хубаво да си махна Object Snap, защото ако я преместя, ще се запази котата, обаче ако имам Object Snap, е възможно да се прикрепа в някакъв обект и котата да ми се промени. Котата и съответно хикса и ирка. В момента, в който променя точката, забележете как веднага отмести стринга, видяхте. Сега вече тези два стринга не се пресичат. В този случай аз просто промених хикса и ирка на тази точка и съответно запазих Z, тъй като не ми е включен Object Snap и не се прекрепвам никъде. Друго нещо, което мога да направя, примерно ето тук тази улица, не искам да има ето тук тези двата стринга, нали, те да се самопресичат и тук. И също така искам улицата, нали, да си има излъз нататък. И двата стринга не ги искам. Така че имам възможност ето тук от секцията Survey всъщност да унищожа такъв участък, който е Delete Segment. Оказвам коя е Survey линията първо и след това казвам
Всъщност казвам delete segment, да, от точката, от която искам да изтрия, окей, и после ме пита кой сегмент искам да изтрия. Аз казвам ето този, той изчезва. Така че delete segment, казвам коя е точката, от която тръгва сегмента, Enter, и след това, нали, кой е сегмента, така че вижте тук изчезнаха двата сегмента. Друго нещо, което мога да направя ето тук ми е направил много наброй, понеже това е арка, ми е направил много наброй точки. Имам възможност да конвертирам да не е арка, а да е линия и мога да направя, нали, съответно да бъде линия. Казвам от коя ми е началната точка, окей, и всъщност вижте как тук тази арка стана на линия. Тоест отивам, казвам искам линия и съответно задавам точката, от която започва или от която завършва съответната арка. И вижте, сега в момента има много по-малко триъгълници. Вече не ме притеснява толкова, тъй като тук съответно вече имам линейни обекти. Сега ако се чудите, що бяха арки, това е така, защото когато е правено измерването, е казано, че между тази точка и тази точка няма да бъде линия, ще бъде арка. Това е в самия геодезически файл. Иначе, ако ги вкарам като табличен вид, то ги вързва с линии. Обаче в геодезическия файл може да се задава кое е линия и кое е арка. Сега, това е ръчно да си променяме така по този начин точките и стринговете, обаче Civil Site Design Plus има един допълнителен бонус, който е ето това прозорче, Survey String Manager, с което можем практически да влезем вътре в един такъв редактор и практически да разгледаме какво се случва в нашото прозорче малко по-детайлно. Като, например, може да видим, че ето тук имаме точки, които са от един и същи код и ето тук не се връзват в отделни такива обекти. Така че ако посоча последната точка, мога да кажа close и всъщност програмата ще ми затвори този стринг. След това, ако отида примерно ето тук, мога да отида на тази точка и да кажа отново false и вижте как тук ще ми се появи една точка, една линия, която ще затвори двете. По същия начин мога да кажа и тук false и съответно тук ще получа затворена линия. Друго нещо, което мога да правя в това прозорче е всъщност да проверя кои са самопресичащи и пресичащи се брейк линии. Това е от това прозорче тук Crossing Break Lines и имам възможност да обикалям и да виждам какво се случва. Фактически ето тук имам една много дълга линия, която тук имам кодове с еднаква същност. Тук също имам кодове с еднакъв точки с еднакъв код, а практически ето тук имам една много, много дълга линия, която не трябва да я има. Тоест тази линия от тук до тук и тази линия от тук до тук са две независими линии и това не трябва да го има. Така че тук отново мога да кажа delete segment, да цъкна върху този сегмент, който не трябва да го има и практически по този начин разделих стринга на един обект от тук и един обект ето от тук. Искаме да разглеждаме отделните стрингове, можем да отиваме на името на стринга и след това, когато погледнем този стринг, виждаме, че той има начало, има и край и тук са всъщност точките, които обикалят по дадения стринг. И това са вляво са ни стринговете, а в дясно са ни отделните точки. Имам възможност отново да казвам, примерно, дали ме интересува номера на точката, дали ме интересува котата и дали ме интересува само кода. Така че мога да виждам само кодовете на тези точки и да преценявам дали е окей да ги връзвам или да не ги връзвам. Така че по този начин всъщност ние може да променяме точките и практически ето тук в тази част имахме и такива, които са малко объркани. Това е така, защото не е спазено. Да видя къде беше точно. Значи, това е някъде ето тук. В
От тази поредица беше, но ги обиколих всичките. Имаше такива, които не бяха редни да се свързват. Нека да видим тук също. Ето ги тук. Виждате ли как е направено? Първо е свързало тази точка, след това тази и след това продължаваме само. Същото и за ляв и за десен ръб, само че ще го оправим само и в тази част. Практически, ако включа и номерата на точките, ще видя, че ето тази първата има по-голям номер, по-малък номер, отколкото тази втора. Тоест програмата ги хваща по номера и понеже отдолу идва по-ниския номер, той се свързва първо с по-ниския, след това свързва по-високия и след това отива към още по-висок. И тук имам възможност да смена последователността, т.е. първо да мина през тази точка, след това да мина през тази точка и накрая да продължи нататък. Това нещо става чрез смяна на номерата на точките. Посоча този номер, съответно мога да му кажа swap numbers, то ще ме пита кой е другия обект, който искам да сменя. Съответно, сега в момента този вече е по-големия, този е по-малкия и е необходимо да пусна отново нали, да му пусна отново на тази, от началото на тази полилиния да си да пусне такъв select, manual select order. То ме пита за първата точка на стринга, трябва да посоча ето тази точка. И всъщност сега в момента, когато се поразхода ето тук, какво се случи, select manual escape to finish, значи select този и би трябвало да ми е подновило тези двете. Нещо обаче. Значи manual select, order by manual select, колко point 1. Всъщност не. Трябва да съм посочил този, нали, този string, да дам manual select, да посоча първата точка и то сега вече трябва да ги е наредил. Що не ги... защото ги е върнал обратно. Да, що ги е върнал обратно. Я пак да ги смена тази и тази точка. Така, сега са сменени. И след това, като посоча тази, сменени, не, върна ги обратно. Значи посочвам тази и му казвам, посочвам тази, swap numbers, давам тази, за да ги смени. Така, след това като цъкна този ред, трябва вече да го направи сега в случая. Не знам, защо ми го върна обратно. Нещо не бях направил като последователност. И сега тук трябва да го направи, значи тази точка. Не, аз зададох тази точка да ми почне. Да, значи тук сбърках, просто ще изтрия тези два сегмента. Така, ето сега го направи, обаче просто посочих тази точка да ми е началната. И нали, всъщност той тръгва от тук, обикаля и практически тук вече ги завърта, защото това е 982, а това е 991 и вече е по тяхното нали, по нарастването на съответно на точките. Така че има възможност нали, ние по този начин да оказваме, ако нали, по време на замера ние сме направили някакво разместване на номерата, ние да си ги пренумерираме. Така, и това е общо взето като вариант. Всъщност тук това са местата, където се срещат отделните линии, нали, crossing break lines, практически са този списък с линиите. Тук имам refresh бутон, общо взето тая дългата линия ми пресичаше много наброй и тук мога да преценя какво се случва. Примерно, че да кажем, ето този фенс би трябвало да е брейк линия, пък е и тая пътека
тук минава през оградата и да кажем, че няма да има а, такава секция като YouTube. Така че може да намалим, нали, бройката на тези пресичащи се брейклини. В случая това е, нали, нашия ето такъв репорт. Така, и в следващия момент, вече в който сме си ги направили, повърхнината е супер и може да преминем към разглеждането на повърхнината в Model Viewer. Когато задам Model Viewer, ще задам тя да бъде в Base Surface, като тя да бъде примерно с цвят на трева, нали, survey повърхнината да е базова, да е с така, нали, да показва зеления цвят на тревата и всъщност, когато отида на survey секцията, мога да кажем и посочим всички точки, които са от Canterable групата и виждай ги с етикет, който е survey. Посочи точките и нали, избери точките, избери стринговете и избери етикетите на точките, като в случая етикета е номер, кода коментар, като аз мога да променям, примерно, кодата не ме интересува, номера също не ме интересува, бих искал да виждам кодовете съответно на точките. И така по този начин практически получавам, нали, тази визуализация, която ми позволява, нали, по-добре да се ориентирам съответно в терена. Друго нещо, което бихме могли да направим е примерно да показваме обекти, като например тези обекти мога да кажем и ако срещнеш някакъв обект, който е 3, вкарвай нали, такъв маркер, който е cutout 3. Сега мога да вкарам и 3D модел, който е дърво, но че предпочитам да вкарвам такова нещо. Това са картинки и практически, когато му кажа ОК, на, на всеки код, който е търа, програмата ще вмъкне картинково дърво. Може би обаче трябва да го кръста 3, звезда. Само ще изключа точките, за да видя какво се случва. Точките и етикетите. Аз съм с главата надолу всъщност. Да, ето го и практически вмъква. Възможно е тук да увелича малко височината и ширината, просто са много малки дърветата и да дигна тяхната височина. Практически, когато сложа точката, вижте как върху точката получавам картинката на дървото. И става още по-визуално. Нали? Тоест, тук мога да имам пътни знаци, мога да имам, нали, различни такива единични елементи, които излизат от съответните точки чрез ето тази таблица. Което е добре за ориентация, защото практически нали, по този начин ние получаваме по-голяма информация за нашия модел. Сега това е първоначалният файл, който исках да ви покажа. Също така искам да ви покажа и точковата група, която е Canterable Surface. Как е дефиниране? Ние казахме всичките точки да се изсипат в Canterable Surface. Тя прави повърхнина. Обаче забележете, всъщност в секцията Include то приема всички точки. Тоест, ако направя някаква точка, тя ще влезе вътре в тази група. Обаче тук е скозничето, че всъщност имам изключи точки, които имат описания, които са проектни точки. И практически ние малко по-късно, като направим, а, като изкарваме трасировъчни точки от нашия модел, ние ще им задаваме такива кодове, че те всъщност да излизат от контура по повърхнината. Нали, те да имат SO, grid и така нататък. SO е set out, тези са от централната линия и така нататък. Нали, различни видове точки, които по принцип излизат когато програмата хване кода, който е този, директно ги изключва, нали, от списъка с тази повърхнина. Всъщност, вижте, имаме такива готови точки, които приемат съответния код. Примерно,
групата, която е SO, която е трасировъчните точки, приема SO групата. Групата Grid, които са в план квадратната мрежа, приема Grid точки. Тези дизайн групата приема дизайн точки и така нататък. Load приема load точки, parcel точки и така нататък. Така че всъщност, нали, по този начин имаме вече готови точкови групи, които да приемат нашите трасировъчни точки. Следващото нещо, което ще разгледаме практически в нашия модел, това е да си отворя един нов файл. Това ще го запиша този сървей. Да си отворим един нов файл, който е нали, леко завършен файл, т.е. напреднал файл. И вътре в него практически имаме точки, които са в Comparable Surface. Нали, това са такива, трябва само да ги... всъщност нямам точки в Comparable Surface, не съм ги изсипал там, направил съм си собствена група, която се казва Roll Points. Точно така, нали? Не съм ги добавил към Comparable Surface, а направих Roll Points и практически всичките точки, които вие виждате, са такива точки, които са 10 000 и нещо, това са осовите точки, съответно 20 000 и нещо са точките в ляво и 30 000 и нещо са точките в дясно. Имам допълнително още една група, която включва само тези, които са FL01. FL01 са само осовите точки, тези, които са 10 000 и нещо. Докато тези, които са Roll Points групата, освен нали, 10 000 и нещо, има и 2000 и нещо, които са FL02 и FL03. Тоест мога едновременно да се обръщам към тях с номера, ако те са примерно между 2000, между 20 000 и 30 000, означава, че са ляв врат на бордюра, между 30 000 и 40 000 означава, че са десен и така нататък. Или мога да се обръщам към тях с техния код. Нали. Съответно тук кода за row точките са FL звезда, така че събира всички точки, които са с FL01, 02, 03. Така по този начин всъщност имам тези точкови групи и практически тук имам ос на пътя, имам и съответно път, който ос на пътя е по оста акс, който е всъщност такава проектна кота, проектна ос, нали, която е ето от тук минава. Значи централните точки са малко в страни, може да са леко вдясно, леко в ляво. Нали? Оста е направена близо до тях, но не е задължително да минава точно през тях. Така че всъщност ако разгледаме нали, нашия път в оста и го погледнем, само трябва да дам ресампл на точките. Значи resample, тук им давам големи стойности, а тук им казвам да използва точките, които са от точковата група осови точки, така че когато задам OK, практически ще имам следното нещо. В моята ос ще имам много наброй точки, които са точно тези, където се намира точката, плюс тези точки, които са геометричните точки. Начало крива, край крива, начало преход, край преход и така нататък. Те са комбинация от двата вида. Така че ако си вмъкна тези toggle display section sample lines, вмъкна напречните линии по пътя, всъщност ще видя, че те минават точно през дадените точки, плюс имам такива линии, които са примерно в центъра на кривата или в началото на кривата или в края на кривата и така нататък. Тоест имам едновременно и от един и от другия вид. Нали, тези, които са по централните точки и тези, които са по характерните точки от оста. Сега, нарочно ги имам тях, защото практически по този път имам промяна на наклона и аз съм си дефинирал в Super Elevation, ето тук да има такива пикетажи, които се променя наклона наляво или надясно в зависимост от кривата, в която влизам. И затова тези стойности, които ми се явяват,
Те са там, където варира настилката и те също имат такива напречени жълти линии, затова са повече на брой, не са само в точки. Мога да ги направя само в точките, но практически е по-добре да имам и от характерните места. Така, следващия вариант, който ще направя, е всъщност да видим в секцията Survey, понеже имаме коректна ос и имаме точки от оста, които са дефинирани в точкова група. В секцията Survey имаме сравнителен репорт, Compare Report, с който репорт ние можем да кажем направи такъв репорт, който да е между точките от дадена точкова група, съответно ще избера точките от оста, да правят репорт към самата ос, нали, към alignment оста. Когато задам OK, всъщност получавам номера на точката. Тук са само тези, които са 10 000 и нещо, само осовите точки и колко са близо съответно до оста. Сега първата не е близо, защото тя практически изобщо няма ос там, нали? Т.е. оста тръгва от тук, а тая първата точка, тя изобщо не е близо до оста, така че не я взимаме в предвид. От тук нататък, нали, виждаме, че то е в дясно, когато е плюс, и в ляво, когато е минус. Тук имаме възможност да направим следното нещо, понеже тук всичките редове са бели. Имаме възможност да кажем, дай ми един анализ, който анализ да бъде спрямо този офсет, който ние имаме, и задай, примерно, нали, два цвята, един да бъде с плюс и един с минус, и, нали, примерно, тук да имам тези, които са от 0 към плюс и от 0, нали, едното е с плюс, другото е с минус. В момента, в който задам OK, виждам тези стойности, които ми... само че грешка направих. Значи, хубаво е да са два цвята, Compute Ranges, само че не за това, а за това. Compute Ranges, само че тук ще задам примерно тази стойност, която ме интересува. Примерно искам от минус 0,1, тези, които са по-големи от 10 см и тези, които са 0,1. Тези, които са по-големи от 10 см. Т.е. тези, които са между минус 0,1 и 0,1 не ме интересуват. Така че в момента, в който дам OK, ще имам и бели редове, защото те са в норма. Тези, които са тъмно-червените, са в дясно, а тези, които са розовите, съответно са в ляво. На по-голямо разстояние, отколкото е там допуска, който имам. Така че мога да отида на съответната точка. Програмата ме праща при нея. Нали, в центъра на екрана се явява тя. В случая сега отиваме ето тук при тази точка и мога да видя колко тя се отдалечава. В случая виждам, че тя е в дясно и виждам наистина, че тя е с такова тъмно червено, тази и тази. Така че мога да преценя, нали, някаква корекция да вмъкна при съответните точки. Този съответно репорт излиза в таблица, излиза в CSV файл, така че можете да си го принтирате. Също така бих могъл да направя следното нещо. Мога да дам Point to Surface, който е много готин репорт, който освен, че ми дава към уста, защото тук има и Options към уста, освен това ми дава възможност и към зададена повъртнина, в случая ще избера тотал модел. Когато задам поднови ми репорта, освен, че получавам този offset спрямо зададената ос, аз получавам и следното нещо. Получавам котата на дадената точка, където е оста и котата, която е тук, и получавам съответната разлика. Виждате ли, тук имам разликата на точката. При положение, че съм в рехабилитация, тази разлика ми дава всъщност колко моята точка се намира под нивото на тоталната повърхнина. Тоест, като съм снимал централната точка, отгоре ми се намира терена, нали, обикновено с минус, нали, стойностите, защото тук съм в рехабилитация. Така че, нали, мога да проследявам и спрямо повърхнината, което е много ценно. Това е Point to Surface с възможност да добавим и оста, така че да ни даде и отстоянията спрямо нашата ос. Така че това е по-готин репорт, отколкото Point to Align. Така, друго нещо, което може да направим е практически, ако отидем в Road секцията и си
покажем надлъжния профил. Имаме, той всъщност ми е посочена и тук. Имаме survey секция, в която survey секция мога да кажа, посочва ми осовите точки. Бих искал да виждам тези осови точки и автоматично вижте как получавам съответно дадените осови точки с тяхната кода. Сега, това между другото може би малко трябва да допълнително да го разясня. Това не е точно теренната кота, там където минава оста. Това е там, където имаме точка, много близо, съответно на 5 метра търси. Виждате ли, ето тук на 5 метра. Тоест в ляво и в дясно търси на 5 метра и имаме дадената точка. Тоест оста минава ето от тук, тя си има теренна кота точно тук, обаче то ни показва точката, която е леко вляво и ни я показва ето тук на екрана. Иначе, ако си включа примерно ако си включа тук от Settings, добавим и Existing Level и кажа OK, този Existing Level малко ще варира от този, който е зададен. И тук ще е 674, а тук ще е 676. Тук ще е 539, тук ще е 935, тук ще е 948. Нали, близки са, но не са точно едно и също. Това е точката, която ние имаме или леко вляво, или леко вдясно от тази ос. И също така имаме възможност да показваме и в напречно сечение. В напречно сечение аз сега в момента съм показал осите, защото имам лява и дясна ос. Обаче ако си ги изтрия тези двете оси, това са ето тези сините линии, нали, които се виждат ето тук и тук. Ако всъщност си ги изтрия този и ето този ги изтрия, нали, изчезнат тези сините линии, имам възможност от секцията Survey всъщност да си добавя всички точки в случая. Не само осовите точки, защото аз виждам и левите точки, централните и десните. И всъщност тук мога да кажа, ми посочи Survey Lines. И Survey Lines мога да кажа, посочи ми и котата. Така че в този случай получавам много добър репорт, тъй като получавам точно там, където ми е измерена ляв ръб на настилката с точната кота. Точно там, където е измерено централно. Виждате ли, тук ми минава стандартната ос, а тук геодезист е измерил, нали, малко в дясно и виждам котата на тази стойност. Така че всъщност тук, когато се разхождам нали, по тези напречни сечения, виждам стойностите, които са измерени на точното място от съответно от геодезиста, което ми помага, нали, да се ориентирам по-добре в ситуацията при рехабилитация. Така че имаме възможност да виждаме точките както в Model Viewer, нали, само че тук това е в базовата, нали, ще избера само базовата с терена, който да бъде в Grass, OK. И тук ще посоча, нали, съответно от секцията Survey ще избера, нали, row точките с техния стил, как да се виждат, да показва точките и да показва етикетите. Ето тук имаме този вариант. Нали? И имаме също така варианта да го виждаме в надлъжния профил и съответно в напречните сечения. Сега по отношение на трасировъчните точки, които ние изваждаме от оста, имаме така варианта, с който да изваждаме от секцията Survey, имаме Points by Reference. Това, което се случва тук е, че имаме, нали, на тези точки, които са замерените, но ние ще получаваме точки, които са от проекта. Тоест точно по оста на даденото място. Съответно мога да кажа, искам Point by Reference. Мога да му кажа какъв е кода, съответно SO кода е Setout, той влиза в точковата група Setout. И мога да кажа, искам да ми правиш точки, които са по оста Ax, те да бъдат точно на 0, нали, да бъдат точно в центъра на оста. Съответно, те да бъдат спрямо повърхнината, която е Total Model, без да има някаква допълнителна
стойност, давам му apply. И ето от тук, от този списък, мога да му добавим следното нещо. Мога да му кажа посеченията на този път. Това са всичките жълти линии. Или да му избера такъв списък от сечения. Примерно само пред 10 метра, 20 метра плюс геометричните точки и така. В случая аз бих искал навсякъде, където имам жълти линии, да ми добави такава точка. Добавям add и всъщност тук ми показва списъка с тези точки. Давам create point и автоматично получавам навсякъде такива SO точки, които са последователни, нали, от началото до края и съответно те влизат на точните места. Тоест, ей тук в точковата група, която се нарича SO, аз имам един списък с точки, които е много лесно просто да цъкна и да кажа, бих искал ей тук да получа една таблица с съответно тези точки. Или пък, примерно, да задам SO точките да отидат, нали, навънка към таблица. Сега този SO точката, той не намира повърхнина. Първата и последната няма да намерят повърхнина. Първата всъщност е намерил, но последната не е, така че тази последната, примерно, мога да я изтрия. Мога да кажа delete select, нали, защото примерно не ми трябва. Тук не е намерил повърхнина и съответно котата е някаква нулева кота такава. И от тук мога да кажа, нямам всички точки, Ctrl-C и в един Excel да дам Ctrl-V и всъщност да се появят всичките, целият списък с точките. Нали, всеки един от тези таблици, които виждате в Civil Site Design плюс командата, практически copy-paste отиват в Excel или в друга таблична програма. По отношение на трасировъчни точки, още имаме трасировъчни точки в план, квадратна мрежа, по полилиния. Ние да си отбождаме точки там, където на нас не трябва и така нататък. Но мисля, че Point by Reference е най-добрия вариант, тъй като ние може да кажем, примерно, бих искал, вкарай ми го примерно, вкарай, които са спрямо, примерно, кода от уста, който да бъде примерно по левия ръб на настилката, който да бъде спрямо повърхнината на тотал модела така и да бъде отново по всички сечения. Окей, дай. И ето ги сега и по левия ръб. С още един бърз бутон директно ги правя и по десния ръб и съответно тук попълвам цялата таблица от тези. Мога да дам и начален номер, така че, нали, да ги отместя на дадено положение. Тук отново, нали, мога да изтрия тази последната, която последната точка вляво също няма такъв код, така че, нали, доста бързо да направя списъка с трасировъчни точки и да ги изкарвам в Excel файл. Така че, общо взето това е, което исках да ви покажа на този онлайн семинар за геодезическите функции на Civil Site Design. Разбира се, има и още функции, но мисля, че това са най-основните, които така бихте могли да използвате директно във вашата практика. И се надявам да е бил полезен за вас. Ако имате някакви въпроси, ще изчакам малко някой от вас може да пише на Q&A, на Questions and Answers или на чата. Имате въпроси за някои от функциите на геодезическите функции на Civil Site Design Plus. Да, добре, виждам, че няма въпроси. Успяхме да спазим времето. 1 час направихме точно. Ако имате, нали, все пак някакви въпроси, няма проблем, свързвайте се с нас, нали, по имейл, по телефон, нали, така, дръжте връзка с нас и общо взето супер е програмата и надявам се така да успявате да вникнете в нейната многообразна същност и да извличате най-много от нея.
Надявам се да е било полезно за вас и така да го използвате във вашата практика. Благодаря.